Здравейте, приятели! Днес ще играем на Car Parking. Днес ще оправим една кола, няма да е та, а Пежото. Както помните в другия клип, май имаше още една кола и аз се продадох на сестра ми за едно левче. И отиваме да правим тази кола. Пежо. Не мога да му направя емблема, че не знам как. Опитах се там горе-долу нещо. Право не стана. Как да? Тук влизаме. Тази просто тъй, където съм служил, искам да Семана. Бе. Охо. Какво гроза колата. Синьо с лилаво, там нещо такова. Като бебешко синьо, окей. Джантучки. Ще променим. Номера, който ще му го сложим, е просто брутален. Ето го. И ама сте го виждали и в други клипове. Добре. Аз не знам и защо изгледнах, защото съм тъп. Фактът е, аз съм си тъп по природа. Ето ги джантучките. Ама аз нямам да плащам стинки за едните джанти. Заради това отиваме и там глед се плащат. Ето ги. Мисля, трябва да сложа. Май ще им променим и цвета. Или така ще стоят. Аз мисля предните да са други. Такива. Или и задните са такива. Те ще са. Добре. Джантучки. Окей. Плей. Ще имам две такива. 307. Ето го. Та кола ще направи толкова бързо. Имам вече две долу бързи. Тоест има само една да е майта. Мисля да изложи нещо такова спойлерче. Тоест не е спойлерче, но кунг-фу джигтец. Мисля да му сложа и спойлер. Как се слагаха спойлерите? Тоест аз имам на една кола, но не мога му намеря спойлера, където се слагаш. Та може да ми кажете за какво е? Ей това. Двигателя ли? За какво е? Ю. Където е Ю? Къде това Ю е? Ебас. Ай.
Аха. Готово. Окей. Но трябваше да си запазя другото. И ето готова, братли. Това ми е YouTube отгоре. Казва се Кристиан Плей, който иска да се абонира. Номерче всичко сме сложили, окей. И е време за вече за каране. Трябва само да отида и да видя двигателчето. 25, той не е хубавия. Чато да мана. Той е 280 хайп, 6300, 350 нютона, 400 и 700. 4700. И отиваме да покараме за 3-4 минути. Познаваме едно момче, който може да прави коне. Просто са две, едно Велизар и един Георги Георгиев. Тя е леко бавничка. Но има хубави спирачки. Само няколко снимки да му направим на тази красавица. Добре. Аре, последно да караме до града. Това не трябваше да го правя, да си зарежа колата.
И това беше от мен, приятели. И левръчи, чао, приятели, и абонирайте се за канала, и чукнете към банката, и сложете пръста горе. Чао, приятели!